Кой е го след двубоя с Спартак Варна, господин Кирилов, как видяхте този двубой първо? Еми тежък, какъвто и го очаквах. Всички двубои са такива в тази група. Доста нервност и от двата състава. Повече така брак на терена, отколкото създаване на ситуации, но аз си го знам, че е така в тази група, поне докато ни си гарантираме нещата. От това ли отдавате само тази нервност и така липса на концентрация, може би в завършващия момент най-вече? Е, вижте, не сме имали днес чак толкова ситуации в завършващия момент. Затова, че не мога да имам чак толкова претенции, просто не създадахме чак толкова ситуации. Но трябва да мислим за следващия двубой, вече това е минало. Готвим се вече за двубоя с Пирин Бългоград. Цената на тази точка успокоява ли ви или напротив? Не, успокоение няма как да има. Цената е евентуално, когато свърши всичко. Благодаря.